Виж бе, виж, дядо идва. О, дядо идва, носи дърва. Какво правите ви навън? Бържи вътре, че е студено. Айде, че имаме много работа днес. Бързо вътре. Айде. Мале, донесох вода. Основната пълна е да имаме за целия ден. Дено е. Добро утро! Добро утро, добро утро. Станах рано. Ушата е на животните. Запалих огъня, защото днеска голяма работа ви чака за празника. Добро утро, тате. Добро утро. Де е Петър? Петър излезе рано, отиде да коли на комшиите прасето и ще си дойде по вечеря. Ще разбере, ще има ли коледари и тогава ще се върне. Амки Вълка, извика ли децата? Станаха ли вече? Станаха те рано, рано припът, няма търпение за празника. Ще ги извикам да закусят, ай, че имаме много работа. Извикай ги, извикай ги. Деца, бързо деца, айде на закуска, бързо, бързо на закуска. Бързо! Айде, айде, сега, айде, вземете си. Взимайте полезинка си. Дайте помачетата да ги затоплим. Дайте ги да сумим с червените с сърчица. От кога датират първите ви спомени за бъдни вечер и приготовленията за този ден? Ами, може би от детските години, от 6-7 години. Ние сме били голямо семейство. Трима братя. Аз съм четвъртата сестра и още един брат след мене. Фактически пет деца сме. От малки ли ви учиха на труд? От малки са ни учили на труд. Аз като едно единствено момиче съм. И най-голямото внимание се е обръщало към мене. И всички сме помагали на родителите си. Бях на 5 години, когато баща ми носеше коледно дърво. Коледно дърво чупваха, да, от бор. Не е и от елха, от бор. И майка ми украсяваше, но през нощта. Преди аз да стана и да я видя. Но се загубява. Баба казваше, загубява ми, никой няма да иде блажно. Баба, днеска ще едем ли месо от прасето? Няма, баба, днеска да едем месо от прасето. Утре ще се роди Исус Христос. И тогава ще отговем и с връбчета и ще наготвим сърнички, ще опечем и мисце, ще има блажутийки, ще има и сладичко, ще има, ще има голям празник. После ти, Славчо, с дядо си ще отидете да хванете връбчета, а ти, Тани, ще ме помагаш, бабо, да направим и манчите, да сготвим, че като пораснеш да станеш добра домакиня. Добра каштовница. Бала, защо ще ловим връбчетата? Ами, връбчетата дялчика дулуи, ще ги опърли, ще ги усварим и ви ще ядете и всички, за да сме леки и ви и всички като връбците и да пораснете голем. Най-много ни вълнуваше ловенето на връбчетата. Аз лично като момиче много съм ходила покрай батковите си да ловим връбчета. Керемитката се събираха двечки или три, някой път едно, зависи колко гладни ще има. И на другия ден след бъдни вечер вече дядо ги опичеше, дядо се занимаваше с работа, понеже нямаме баба, дядо се занимаваше на всякого от връбченци, от крилцели, от капулчица ли ще ни даде, ще отговеми и тогава вече печено месце. Връбчетата отговявам ми, защото баба казваше, изи един път да не се хвърляме на мазнотиите. Ами връбчето е сухичко, нежничко, нека си хапнем, да не се нахвърляме изи един път, ама да сме и такива пъргави, и като връбчетата, и дълго да живеем. Те имаха обичай да казват, че връбчето живеело дълго. Аз не съм съгласна с той, обаче те го казваха. Славчо, да? Айде дядо да отидем да нановим връбчета. Ще сложим една леса, ще я вържим, ще я подпрем с едно дърво, което ще го вържим надалеч за дръпно с вървичката, а отдолу ще хвърлим слама и жици. И как
дойдат врабчетата да ядат, ще дръпнем дървото, лесата ще ги затисне, после като ги уловим, ще ги дадем на баба. Хайде! И утре ще едем прасенца. Ей, Славчо, ще внимаваш. Няма да ме пипаш от прасето, което е в дневника, защото ще те хване караконжело. Колят прасето, купаят трап. Не са пърлеши сега, както са пърли. Един трап, 50 см, дядо е нацепил липови дърва, палят огън, наоколо слагат слама, праща да се отцапа, опърлят го, мъже, хубави, едри, шегуват се, пият по една ракия, пак почват и като го опърлят, полеят го с гореща вода, загънат го си на черга да бухне той, което е по кожата, почват да го стържат. Като го стържат, още един път го умиват, слагат чиста кърпа, загъват го, обръщат го с краката нагоре. И тук, между краката, дядо отиваше, взема един нож и прави тук в предните крака един кръст и го посолява с сол и казва: дано даде Господ с живот и здраве да изядем той прасе. И го отрива цялото с сол, за да му умекне кожата. Който и касапе, му дразва му главата, цапне я у снега и почват да го разплащат. И го нанасят, на четири го правят, нанасят го в мазали, в земникли, и вече стопанина сам си го донаправа. А това... защо не може да се яде от прасето? Защото още не е дошла Коледа. Още не е дошъл бъдни вечер. И ако колим преди два дена, чакаме, работи са. Бабо, защо ще ни гони караконжо, ако едем днес месо? Ами защото като се загуби, докато ни дори този ден, не се едем месо. Бука, ставай и вземай и слагай боба. Боба добри, аз от снощи съм го накиснала. И като го сложиш на огнището, поразритай малко жарта, за да може да бри по-бавно, че да стане по-вкусен. После ще му сложиш лъка, ще му сложиш и солта и накрая ще сложиш и червения пепер. Добре, добре. Толкова вода стига? Стига, стига. А друго, какво сте готвим днес, мале? Знаеш, че манджите трябва да бъдат постни, нечетно число. Най-малко 7, Булка. Ако са 7, те ще са като дните на седмицата. Ако са 9, ще са като 9 месеца, които с Богородица е носила Исуса под сърцето си. Мисля да направим и варено кисело зелие, чушки с боб и сърми с булгур. Ще умесим прясна питка, ще сложим мед, вино, ракия, на маста, ябълки, грозди, плодове, орехи, мед, лук, жито, чесън, да е плодородна годината. Да сме живи и здрави, цялото семейство и рода Булка. Тание, стани баба да ми помагаш да направим питката. Айде, дай да направим едно кладенче, тук с брашното. А ти, Булка, върви да направиш киселото зелие. Добре, добре. И докато месим тук, дай водичката сега. Налей малко водичка. Нищо после пак ще налейме. Дай ще сложим малко солчица, сложи малко сол и малко хлебна сода. Служи си, я служите. А така. И сега е така, с едно пръстенце, почваш да бъркаш. Така, айде. Това е силата, това е живота. Ние в България не сме свикнали с хляб и най-много почитаме хляба. Едно време ни казваше майка ми и дядо ми, така са ни казвали, ще почиташ хляба, това е свещено. Без хляба няма живот. Питката е постна. Мести са от чисто брашно с малко сол и сода. И се замесва не много твърдо тесто.
Какво символизира хляба? Защо е толкова важен за българина и защо е включен във всички обичаи, които се изпълняват? Ами това казваха поповите пък след той. Аз като съм приказвала да се причисти тялото, понеже ще се приема това дете е новородено, чисто, както всяко едно малко дете. И винаги гледах една звезда, ма водеше баба да и казваше, далеч от тук това дете, точно на Коледа. Там има едно момченце в едни ясли. И там са го намерили чобанич. Тя ми и разказвала тези приказки. Мария, елайте да помесиш. Хайде, Маля. От нас смесена за Божа майка наречена. Тани, донеси просовника, баба, че да украсим питката да стане по-красива. Сега, служи, но служи печач. Натискай, баба, натискай. Сега. Не, мале, давата. Това е, му го казват, просорник. Просоросва са питата. Те си иероглифи говорят нещо, но това е попска работа. Това е отдавна, отдавна. Това от векове се ползва. От векове. От какво е направено? От дърво. От обикновено дърво, но който е ходи да се освещава. И тия работи повечето ги носят от Божи гроб. Аз тъй съм чувала, че носени от Божи гроб. Има ги по-манички, четвъртити, най-различни форми. Ами бе, как протичаха приготовленията? Майка ми се стремеше и ни покрай нея. Аз предимно като момиче съм ми помагала много, направяваше питка, естия готвихме. Жито, орехи, лук, боб, чисто само от гърнито, боб и зели, ако извадят да посолят с червен пипер. Мале, готово е зелето. На кълча ли го? Да, да, да сложа случица и червено пиперче. Добре, мамо, добре. Дай сега да сложим и ушафа. Добре, мале. Имаме много неща. Сушилки. И да не забравим да сложим захарното цвекло, че да стане по-сладък. Добре, мале. Всичкото ли? Ами всичкото услужи, че да се наслади. А? Наливай водичката сега. Ай, слагай го на саджаката, да си ви. Ай, не кей да забравя. Не дей да забравиш да сложиш, да напепелиш лъжицата служи. Сега? Да, напепелини лъжицата и шупни вътре във водата, че да се пресече киселината, да не е кисел. Готово, айде, мале. Айде, булка, върви сега да донесеш тиквата, че да сложим и малко компас. Ето е, мале, готово. Ето е сушенките.
Водичка да налей. Налей водичка. А така, стига по толкова. Сега ли да го подслаждам? Ами може и сега, може и после. Може да му сложи, да стане по-благ. Да го слагаме на огнище? Слагаме, слагаме. Сега вземи зелевите листа и ще навиеш пиленцата с бълбур, че да стават, мънички ще ги направиш, че добре. Да станат по-красиви, по-красиви. Добре, мале, добре. Бълбура е готов. Е, ги вече. И давай сега да ги помогна ли нещо? Не, гледай, мале, гледай, аз ще ги навия. Малинки листенца съм накършила, да са малинки. Така, на огнище се е готвило. На огнище се е готвило предимно в бакрач. В бакрач слага се бакрачето на веригата, наготвя се супа ли ще е, ушав ли ще е, каквото ще бъде и след това се прихвърля в тенджера. Имаше тенджери бакарени с едни големи бели похлупаци, обаче яденето не може да пресиди вътре. И в такова се готвеше. Бързо би оправи. Последната наливаш. Таня, тичай, бабо, тичай да донесеш амената чорба, че да залием и сърничките и да ги слагаме вече, че времето напредна. Върви баба да донеси сушените чушки, че мама да направи пълно чушки с боб. Боба, готов ли я? Готов е, мале. Нагласила съм го, набъбнала и сложила съм му черен пипер. Браво, браво. Само да напълним чушките. Дай, маме, чушките. Седни ти тук да гледаш и да помагаш. Айде да помагаш, баба. Това може да го махнем, да не ни пречи. Така, слагаме тук плънката с чушките. Готово. И чушките ще се нарезят правички. Искаш ли Тани, мама, да пусна? Айди Тани, Танито да ги нарежда, че да се лучи. Внимателно, внимателно, полегичко. Ще станат много вкусни, що ме Танито е помагала. Браво, мама, браво. Слагай в съд. Слагай, братчко. Дай, аз ще напълня останалото. Таня, дай брашното на мама баба да разми малко брашно и да залеем и чушките с малко размито брашенце. Браво, да, това. Хайде, залей ги на сега, че да ги слагаме нога на добре, че няма време. Мамо, ми нещо сладко няма ли да има? Аз съм направила нещо, сега ще го дам. Но... После ще направим халва с масирено брашно и маджун. Сладка халва. А сега баба ти е направила тихвеник, ще идем от него. Дай. Ей, баба какво е направила. Браво, баба. Айде, баба е глуха ти дала. Ох. Брашното, маджуна. А,
маслото ми подай. Да. Пошахма да го махна, вече е готов. Ами, махни го, махни го, че трябва да освободим място, да има за халвата. Готов е, мале. Има място. Дай ми булка халвата това, мажуна. Ето, мале. И малко водичка. Мале, питата трябва да е готова, да я свалим от огъня. Ами ще я свалим, мама. Ето ти кърпа. Ох, че хубаво се опекла. Уха, ей, че на хубаво мирише. Дано да ми рекет да е. Дай Боже, дядо, дай Боже. Бало, бало, заловихме вълчетата. Помогнах на дядо. Утре ще имаме подарък от дядо Коля, да? Ще има, бабо, ще има. Големи подаръци ще има утре. Бабо, гладни сме, искаме питка. Не може бабо да сега, нека питката да се обиколи нивичката. Тя по много ниви ходила, но най-голямата нива, която лани най-голяма реколта и най-голям берекет змахне от нея, нея трябва да обиколи бабо. Добър ви вечер. Добър вечер. Добър вечер. Хайде бе, синия, много се забави бе, къде беше камбаните отдавна са били. Е, мале, днеска нареклахме прасето на комшията. После с другарите отидахме в гората за крушово дърво, за бъдник. Е, браво бе, а какъв бъдник. Тати, тати, какво ни носиш? Е, деца. А моя баща от такава, докато до 40-та година, когато се върне от градина, всяка вечер ми купуваше по една сусамка от дяда Милана, беше македонец, стар, с едно хлуздено калпаче и една вечер забравя да ми купи сусамка, връща се, събужда го старяца да ми купи сусамка, да ми донесе. Да, глезено момиче. Какво ново друго има сега? До вечера коледари ще идват. Вие пригласите ли се? Пригласихме се. Всичко сме приготвили. И кавай сме опекли, и питки сме направили. Всичко има. Готови сме да вечерем и вече? Да, готови сме. Хайде. Няма върви да донесеш лимеже. Отивам. Че да притъдим храната. Отивам. Родитъка. Слагай, синко, бъдника. В огнището да гори бавно и дълго, че божата майка има все още да се мъчи до Рождество. Тани, ставай ти да помагаш да подредим масата, ставай. А, на Коледа се слагаше дърва, дърва да гори, за да има топлина. Тя майка ми не лягаше. Прикадяването е от този род. Да се изгонят злите духови. Ходи се придобитъка за здрави, ходи се и стаите. Това е за да се изгонят злите духови. Те са го приличили на караконджа. Обаче дядо казва, че злите духови. Те дето ни завиждат, дето имат зло намерение към хората въобще. Отче наш, ти който си на небето, да се свети името ти, да дойде царството ти, както на небето, така и на земята. Дай ни насъщния хляб,
Прости ни греховете, както ние прощаваме на нашите длъжници. Избави ни от лукавие и не ни въвеждай в изкушение. Амин. Дай Боже. Сега, деца, бабо, ще отида да прикъде другите стаи, да прикъде животните, да изгоним караконджулите. Баба, може да си вземе по едно оривче? Не може, бабо, не може. Оривчетата трябва да се прикадят още два пъти. На Василио ден и на Йордан ден. Тогава ще си щупим по едно оривче и ще си помислим някакво желание. Ако оривчето е хубаво, желанието ще се сбъдне. Ако не е хубаво, няма да се сбъдне. Много сме се радвали на този празник, когато се чупеше орехи. Измислиме си най-различни пожелания и с радост сме чакали да щупим ореха и да видим дали ореха е бял. Ако е бял ореха, значи желанието ще се сбъдне, което си пожелал. Ако е червив или пък тъмен и почваш да нервничиш, че желанието ти няма да се сбъдне. Като момиче съм си пожелавала, нали, нещо да ми подарят, да ме пуснат някъде да отида да играя. Тогава не се е мислила в детските години за здрави или пък за учения. Като станахме по-големи, мислехме вече и за приятели, и за учения. В по-друг смисъл вече, по-друг начин разсъждаваш. Пък в детските си години мислиш само за игри. Какво е било мястото на членовете от семейството около трапеза? Имаш начин на подреждане. В нашето семейство, например, сядаш най-напред дядо, до него сядаш и татко, след него майка и вече най-големите ми братя, сестри и най-малките, най-после. Значи така подред сядахме. Или пък, ако има мъжа с съпругата си, дядото с бабата, така се подреждаше. И не така сме се подреждали. И сядаме на масата. Предимно дядо четеше молитвата. Всички ни даваха, ни понеже много деца бяхме и всеки трябваше да имаше свещичка. Най-много сме се радвали на свещичката. И разчупвахме питката, радваме се на питката, на орехчетата по масата. И много весело сме изкарвали. Просто сме чакали с нетърпение кога ще дойде този празник. Прикредих навсякъде. Хайде да е берекетлие, да сте живи и здрави и до година още по-голям берекет да има. Да, Боже. Заповядай, синко. На теб ти пожелавам лек горбет и голям берекет. Благодаря. Але, да си жива и здрава. Да си жив и здрав ти, синко. Пак ти да не боледуваш. Да, Боже. Ти, снахо, все тъй да шеташ. А вие, деца, давайте да сте живи и здрави, да порасвете големи и да станете добри хора. И не забравяйте първия залък да го сложите до вечера под възглавницата и да сънувате добри сънища и каквото сънувате да ви се сбъднат желанията. И сутринта като станете, залъка да го сложите под иконата. Хайде да сядаме да вечеряме. И аз ще сега и затопете от меда и да ви е сладък живота като мен.